Така, приятели, във връзка с битката за Константинопол, за Цареград, за която ви обясних по-рано, за златото истинското, за кирушите, за истинската държава, в която сме живели нашите деди, и ние ги срамим с това, че не знаем истинската си история, истинската писменост, двуглавия орел какво е, византийския герб, защо го има през сърбите, защо го пазят, руснаци и така нататък. Аз направих нещо различно. Аз направих мое си лого, мое си герб и мое вълново програмиране, просто вид да се познаваме. Това са кралцата от Константинополския орел, но тук няма двуглавие, тук има една безкрайност във вид на тези микроскопчета, има го, нали, и другите тези интересни знаци. По такъв начин ни призоваваме мера. Нямаме нужда от брониран феникс, защото двуглавия орел всъщност не е орел, той се е двуглав феникс, и който е далечен роднина на пауни и фазани, които са на голяма почет по нашите краища, по църкви и така нататък. Друго, което направя, е да се разпознаваме, за да се знаем, който знае тази история, който тачи тези неща, който се осъзнал, събудил, също, нали, тези шапчета съм подготвил, за да може като се видим. Те са различни. Едните са с един цвят, другите са с друг цвят. Има или безкрайност, или микроскопи. Обяснил съм кой какви знания има, зависи от шапката, която е заслужил. Просто трябва да се разпознаем кои сме истинските, кои сме събудените. Защото след този Армагедон, след като пристигнат всичките конници, значи първият конник беше на чумата, към него са присъедини сега на войната, след това едва е на глада и накрая на страшния съд. И когато преминат всички тези неща, ще остане много малко живи, истински хора. И е хубаво да се подкрепим, да се знаем кои сме, защото когато дойде глада, когато дойде войната, когато дойде страха, тогава никой няма да знае кой какъв е, що е. Кой се е набол с заразни биологични оръжия и е опасен за останалите. Затова ви казвам, че един от най-добрите гаранти, тук, които сме минали през семинари, обучения, следите каналите ми, виждаме се наживо, имате си клуб, примерно в Ямбол, в Бургас и на други места. Разпознаваме се по този начин. Не сме много, колко такива 4-500 шапки да има и луга в цялата страна. Но когато видите такъв човек, означава, че той е от нашите.